Окей, тук съм. Малко забавих, съжалявам. Добре. Момент само да си пусна музика.
Да, бе, кои делфини са изчезнали? Тия, бе. Бе, те не са ли в друго все... А, не, тук бяха. Ми... Почекай. Ще ги кома там сложи. Дай да... Ще ходя до другото място да вземем камък и да направим пътя като хора. До кое друго място ще ходиш? Това значи. А, имаш ли камък? Имаш ли камък? Тук не е, затова ще ходя. До базата ли? Да. Аз сега бях там. Само мога да взема нов лук. Ще това малко е. На 20 може да върти. Пусна. Страх, тук трябва да е страх. Аз и там, и е тук ще се израсна. Е, тук вече би трябва да е безопасно, само под земята сме. А, не, тук имаме още един. Над земята, ако не се лъжа. Всъщност, може би се лъжа. Но иди. Не, май хаби. Да, това беше. От тук назад, къде си пише. Разшириме само, ама като цяло през другите. Я! Много бързо! Е, козата туци! Да бе, тя козата още в неля път навънка. Доджо! Как беше? Доджо, какво беше? Има та дела. Но той знаме всеки път за какво съм го служил там и изкърва към. Знаеш какво му направим? То тунел да го удължим и да се влиза от дочето, а не да излизаме навънка всеки път. А, това ще... За това ще се погрижа аз по-натам. В смисъл, в другия път ще е готово. Па не бе, това мога да направя сега, просто да го прекарам по дочето и да влиза в стаята с Netherworld. Добре. Защото няма смисъл да излизаме всеки път от защитеното ни пространство, въпреки че вътре се планват късто утре. И тук трябва да видя, я да отида да видя до това дали има още позеления или тако да оправя по-дълна накрая. Кадична. Бах ти, ако знаеш, че този мед позеленява толкова бързо, няма ли изобщо да го правя от него. Има още едно. Камък ли ще ги, нали ще ги реставрираме? Кое бе? Къщите бе. Не бе, тунелът за... Фак. Добре бе, тук за какво няма? Чакай. Желязо такова, такова. Желязо такова, такова. Желязо такова, такова. Желязо такова. Къде ще вземем камък така ли? Къде ли? What the fuck, бе? Къде са спълна пък? Oh, for fuck, сега той е тук пред база по. Да, I don't think so. Gas.
Момент. Ще правя нещо за Brexit. Виж, съм малко бавен. Кабълстон ли имаш предвид под камък? Да. Той тук е на Байла. Точно. Бая, колкото так и 20. Печките. Аз бях забрал, че ми печки. Аз тук отдолу, доджото отзади, трябва да го направим мазето, където е. Сега, вътрешната част. Аз забрах, там, че щях да го оправям. Деца влиза под портала, зад портала. Армаец. Това е някакво готино мод да се направи. Само един момент да вия нещо. I'm waiting. Те, аз ще се върна да взема такова си достатъчно да вакто. Явно, затова почна да кивам. Разполовявам се. Както имаме спирал да работи. Ти съм добри. Камък. Взема от твоя честрум, понеже тук честовете са по-пълни. Да, бе, да, бе. Ти да сещаш ли от време на време? Да. Да станем без храна. Тоест ни без края не оставим дема. Те, аз съм напълних някъде с тома. Добре. Ай. Представи си гаст да влезе в портала. Аз ти казах, имаш и гаст в Доджо Джанер на другата страна. Е, тук, чай да ти покажа. Е, тук са беше пълна гасти, ма стреляш докато бях навънка. Аз да беше ударен големи. Той един е даже потрошен, явно се мачка. А, са по-пръсе има тук. Чай да захорим. Не, не, остави го, не го корен. Не бе, пръсето няма го коля. То си беше тук, бе. И преди ти го... Не съм убил. А тогава как ти издавда? Те беше вътре. Мисля, че е прескочил през това. Дизайнът ти не бе такъв отворен, тя е прескочил нагоре, чак на до това. Голните кайци. Де де факт с покрива от кое, ако ме разбър. Да, бе. Това би трябва да ме разбър и забрех да има лук. Ама, аре прави тунела? Нали къщите ще правим първо, бе? Абе, камъка е за тунела, бе, то... Колкото да заградиме, да го обезопасим и... Епа... Аз ще те пазя с камък, трябваше с базалът. Айде, айде. Гастовете чупят камъка, то така няма смисъл. И те няма ни видят. Как ще ни видят? Аз от другата страна ще го правя. Аз как да е отворен до някъде. Еш, имам стъкла, бе, ама да, те ще ни видят. Не знам дали гледат през стъкла. Тук е добре, тук е една обезопасената част почти. Е, това трябва да се обезопаси като цяло. Тук е файн. Е, тук е гадно. Тук наистина го бях. Вижте преди за катастрофа.
Ето го скелета. Гледам тъп бутна тия малките извръща. Не, скоро са покатериш. Откъв бъде, кой има дек, не съм видел. И какво се мога да направим да изглежда хубаво, ама? А да изглежда какво ли е? Да изглежда гочено. Как ще остана продължа? Ето е дете. Много да гледаме. Към осе дете, нали? Само тази страна ще го запълвам. Да, само кисти да съжим. Ще рай. Ой, да. Чак отгоре не беше ли? Да не паднеш! Кой ще падне? А ти сяло да се не искаш, добре. Имам стъкла. Ама пак те... Да бе, стегло ти за сега, стъкла ще го искам. Добре, хубаво и ти сега. За какво не ги направих? Ти го стей, тут никой нищо не е да стрелал. Чакай сега, чакай, че това такова е гадно. А, кой, няма да го правим двойно в някакъв момент? Ева, тук беше двойното. Аз не ще ли да го решим да извърза почина, ще му сега. Ако искаш сега само туи да правим, давай. Няма проблем. Да оправим тунела. Мен така не ми харесва, но... Ама, не бе... Аз не знам коя разказ както беше, освен нали, че някой скелет не мога да застреля. Но... Помислих, че това е тук някаква дупка, та да... Това няма дупки, спокойно. Дупки гледах да няма по принцип като го правя. Да не се изтърсна. Най-вероятно аз, защото аз не гледам да го харесва. Ой, ой, ой! Какво правим сега? Има скелети. Еми, лягаме да спиме. Ева, е там има една къща. Аз имам легов, не? Е, там има направо къща. Е, тук мога да... Добре, сега си... Не, ай, ай. Тръгнали си. Тук има брюинг стан. Ти ли го сложи? Не. Така си. Това, какво прави? Чакай за... Това, минали има? Кой има това, деца го направи тук тази комедия? Ето, тази комедия е другия тунел, къде купах. Ааа, верно, верно. От тук даже две легла свърно. Не, така си беше. От тази къща мога да превърнем в базок. Харесвам, и без това трябва да се оправи. С толчета и с мастер. Как да лайк ето? Ми то, дай, аз имам и дърво насекох. Два стака и половина почти. Е, да видя дали не може да се оправи дистанса. Сега. Не, тя е на 18, holy fuck. Тя първо спя на 16, пак сега е на 18. Аз даже съм ме позасилил малко. Ми е хубаво, те, какво правим? Дърти не трябва? Да. Аз точно го пута нямам. Не беше хубаво да донесе. Не е проблем. Тебе, аз... Там много да се разходя по новия тунел. Беше чистия. А, вече ти... Да не са ги взяли сепите, бе. Ми те да знам къде, за какво са деспланали, много тъпо. Не е нормален дел. А, не, аз скоро ба щях да правя в базичка. Добре, не хубаво, ще го измисля.
всичко изобщо това сега е толкова, толкова странно и толкова готино, че всичко може да се преправи много яко. Без да променим прекалено много външен. Е, какво ни трябва? Дърта? А, е, тук що сме закрил прозореца, бе? Тук на стълбичките деца. Аз се го обичах. Отворих се го пак да разнеш. Добре, бе. О, вече показа кои... кои блока са майнабъл. Дейн. Уоу! О, чух... Два гаста! Два гаста! Положението е Happy Birthday to you. О, не! Влязох в това, дай всичко е 6 точки. Чай да не е някой вътре, че... О, си я прави една... мамка! Майко! Добре, аз... Аре! Окей, аз съм Under Siege. Добре, така. Близвам се в портала, че ме задържа от гъсто, че ме разстрелят, докато седя по колите. И трябва да се взема някакъв лък. Тук да е адекватен, сега ще видя какви имам. Пак виж това. Мамата се изхрачи. Не изкара къва. Дърт. Дърт. Имаш ли тук дърт? Това да имаш, но да имаш. Оу. Два стака, три? Ага, взимай колкото можеш. Ми че това с мога много. Еми, взимай всичко. Ей, чай да отида да видя лък. Къде отидох да видя залък, той вътре база залък. А, там при тия скелетите... Давай, давай, знам къде. Просто не знам защо отидох на друго място. Дрейхи на пътни са потрошени всичките хубави лукове. Power the punch. Вземи някакъв буклук, колко да ти върши работа. То буклук, буклук, ама ми трябва да се разпадне за 10 пътни. Е, да, вземи някакъв, в смисъл тъпен чант да е, примерно, ама да е в добро състояние. Ще разчистим селото, абе ще го направим много хубаво. Ще го направим като как си трябва, не някакви изкачвания, а посред. Супер тъп. Даже тази къща тук. Не ми харесва. Ти. Супер бъгавите къщи. Нямаме хубави локове с енчантите, че си взема нормален просто. Че да видя дали не мога да се поправя моя. Мърто е моя, сега ще ми иска 15 000 левела да го поправя. А, не иска ми само 3. Добре, аз ще го правя, той е моят си хубав. 3 левела, fuck it. What the hell. Докато не ставим 10 левела да го поправим. Защото брат, той е Infinity Sun Breaking 3 и Power 3. Той имам Breaking 3, той се чупи много бавно. Тей, дърт съм взел и ти взел съм... О, в чайте забрах да върна меча. Това е някакъв пауър, те е пауър, бла-бла-бла. Тей, сега въпросът ми е... О, сега като имам бокс, мога да изляза от базата, всичко ще се случи.
The base is not off limits anymore because of the two ghasts that are sieging. We're under siege. Къде сте изроди? Кажете се само. Чувам, защо ти чувам грам? На базата. Един убит? Да няма е. И вчера падна, и двата ги убит. Какво? Защо ти чувам звуците от твоята игра? Как... Нямам идея. Гаста, брат. Нямам идея. Сигурен ли, че не гледаш стрима ти? Не, аз съм... Ай, как ще ги чувам? В смисъл, аз от тези. Брат, нямам идея, буквално. Съмисъл, нямам идея. Музиката ми чуваш ли? О. Не. Ми, не съм нямам идея тогава. Чай, че тук трябва да запълня, че гасовете направиха кратери. До базата тук. Трябва да направим. Тук всичко трябва да го направим в базата. Значи сме като пъдна. Пъл... Музиката ми е малко тиха, пък гасовете са силни, зато ти може да ги чуваш. Дунват ушите малко, аз даже ще ги намаля малко. Абе, аз съм много тъп. Даже си чуха собствения глас, преди тъпо що. Аз чуването, мисля, че не от мен, не би трябвало, аз съм със слушалки. И аз съм със слушалки. Ми това ти казвам, че не би трябвало да се чува нищо. Има да знам, брат. Ми ще слушаш гасове от време на време. Не, да. Абсолютно не ми е никакъв проблем. Да, причастен с мен. Нас не ги харесвам, че ги спам. Брак за брата. Значи Данка накара ма да сложа камъни на всякъде, обаче не може да махнеш Soul Sand-а в това. В стълбичките тук в недъра. Много ясно. Аз се чуя, що не мога да се движа бързо. На портала съм почти. На двойната част бях тук, що ли? Портала съм. Близам. Hey, man. Where are you, honey? Аз съм там, къде бяхме на DVD. Да спим. Как се тя съм да се стигна право? Слагай, ако искаш да се разчистиш там нещата за това. Не, аз толкова да разчистам. А, има ми делфини. Къде, бе? Ми, има ми един, два, три делфина. В това място? Да, спомнали са са. Яко, супер. Ух, как ми лагна. Това е заради делфините. Сигурно. Ти ли ги спомна, бе? Не, бе. Не съм. Чето, ако ги спомнаш, ще спомни само два. Чай, дърт ти нося. Ето си дърт. Ето си. Мога да не са още, ама бях пълен с камъни. Данка, спани. Да. Пляс, пляс, педалите. Идвам и сега. Мисля да лиша малко това място от флората му. Също не от фауната му. Не, кое беше растенията? Кои растения?
Лора или фауна беше растенията? Лора, не? Let's just say that I need some wood. Рандом... Точно когато ми трябва крафтинг тейбъл, рандом крафтинг тейбъл в земята, в нищото е така. Данка, браво. Но ясно съм се погрижил за... За предвидени ситуации даже. Просто може да си дам масичко тук, но е малко тъп. Е, it's fine, I guess. Къща ще е... What? Та къща е много бъгната още от началото, е. What the fuck? Това е почти... Обладана от демони. What? И демони как пет летя направо е бъгясал от всякъде. What? Аре де! Още едно. Едната къща я оправих. Да справя тази спин с нея. Добре. Ма нямам стъкло. Имам аз, искаш? Верно. Ще ти дам. Ето тук трябва да сложи две стъкло. Това са... Трябва да е така. Тая къща е готова города, от към носа от някакви градки да към. Yep, this house is good. Тей, коя друга къща е разбита, размазана? Това пък глина откъде се взе? Тая беше глинена и аз си покрених, защото няма достатъчно. Това ще има рандом крафтинг тейбъл? Служих си го да си го ползвам. Гениален, не взявай си. Speaking of which, аз не си взех моя. От къщата, която оправих. Глина я пързи, бе, тя глината е хубава. Аз имам глина. Ти хубаво имаш бая, ама помниш ли като не ми стигна глината и трябваше да замесвам солзурит в честро му ми? Кладенеца, освен да го... Виж как е, много е странно, в смисъл... Верно, ми ще дойде и ще го видя. Ще чакам. На много различни пластове са къщи. Дай го направим малко по-равно. Къде е той кладенец? Къде? Епа, тук мога да... Значи тази дупка от Creeper първо ще се запълни. Да, да. И след това ще...
Ем то тук му направим пътечки от тук, бе, да се слиза. Ето тук има някаква пътечка, ще направим от тук за обикаля и да слиза от тук. Примерно, това тук е малко, ще го съкратим. И тук ще има кът... Ем, тераска ли? Не знам. То пише сега, как го изкарам от тук? Той ще изрезе, ще изрезе. Той ще излезе, май ще излезе. Ще го удара, да не подгони. Не го удряй! Аре, чакай, ай. Не, че не мога го убия, ама... I don't wanna. Как ти е проблема с кой? Единствено така камбана не ма кейф, че е тука. Ей, че ма. Не бе, просто сейчас уже на друго место. Ну, тука не е лепо. Я ще лупатара. Ще го дигнем едно ниво по-високо. Де факто, тук ще е пръст всичко, а камъка ще почва де факто от, е от тук. Направя е сега, е така да правя. Тук с пръста. Така, така. Не бе, глупости имам и толкова с пръста, ма. Аз сега сещам откъде имаме толкова спръща, по едно време нямахме, ама помниш ли като сещах за къщата ми място? Да. Като буквално отивам за пръст. Ще оставя тук някакви камъни, макар да ги взема и само ги разхождам с мен. Една риба тук, що беше пръкнал от тези. Пуснал се някакъв аниме микс песнички. Ти ако видиш какви съм пуснал на стрима, ще повтадна и ще заспиш. Момент само да видя, че на работа съм посред някакви работи. What the fuck? Май така не беше кладенец. Какво? Май така не беше кладенец. Дори не знам какво си направил. Остави го, ако искаш да го правя след малко, като върна с дърта. Така е, така е, така е. Само че камбаната ти като служи точно ли беше симетрична или не? Не, тя няма как да е симетрична. Добре, значи... Камбаната да няма махнеш нещо друго, трябва да се махне за диаманта на кирка. Или с недрето. Е, аз имам само диаманта. А, добре. Да не вземеш да е такова друго, че не мога да намерим втора. Страшно, бе, няма страшно. Тя се прави, бе, пичага.
Не се прави. Прави се. Как бе, прави се, аз съм правил в моя свят. Преди много години. Абе, брат, не са прави, нали, зато и тръгнахме да носим от няма и къде за моята къща звънец. Не знам, не знам. Нали, зато и после да бях взел още една от... Няма да си прав, може я. От друго село бях взел още едно заслужено на дървото за камбана. Да мога като сме такова, защото тази звънеца ми беше... Или аз седех от звънеца ми, май не. Звънеца ми следи да си едно. И тази звънеца ми беше пълната такова, в смисъл беше на, на шега. Беше мизирийка. Както и да е. Какво не трябва? Кажи ми какво да взема. Ти пак ли си в... Да, върнах се за дрът. Еми, ако има пясък, вземи. Пясък? Оу, пясък не знам колко има ми. Ако съм, има, има ми, ама не знам дали има ми много. Ако не, не, тук има остров, ще копаем. Мисля, че имахме дефицит на пясък. А море да регнеш да спиш, защото... Да. Но ще ползвам твоето лего, защото мърз да минам. Не, не би, ще ползвам на цец. Тя да не е някакво скиле да му отрепи. Ако вземиш това, дет съм го оправил до преди малко, ще те убия. Полезни айтем, има ли лопата? Лопата с мендинг. Не искам лопата с мендинг, искам някаква нормална лопата. Оп, лопата. Взех пръст, взех лопата, взех пясък. Нещо друго трябва ли? Вземи една от тия печки, дето печат бързо за пясъката ми. Те, не знам дали мога да пече пясък тя. Не, не мога. Първо те са за руди, първо нямам идея как да намеря така печка или да направя. Добре, вземи това, дето камъните преработва да прави стълби, защото ще стигне така. Да, добре. Ще взема твоето. Не знам как го прави. И освен ти моят честро ме е по-далеч. Време да направим врати на Доджо Джанер. Не. Доджо Джанер е... Свободна... Дразни ма си път да слагам камъни, за да не влизат скелети. Тя е свободна... Свободна пирамида. Има скелет в тунела. Трябва да го светиш, Дамяне, защо не си го светил? Не знам. Стрелата на скелета току-що рекошира учтите ми удари него и да умре. Вау, вече и твари са пикнали по играта, да играта. Тот беше на много близко разстояние, ма явно да. Да, добре. Едно бе вече гореше, но съм сигурен, че стрелата го цели, защото видях как стрелата ми рекошира и го удари. Село, топкане видео.
пясък ти ми даде. Къде чухте грайндъра? Някъде където ще е близо и за двама. Въпрос, къде да оставя грайндъра? Там където и на тебе ще ти е близо. Аз не знам какво ще правя. Добре, къде ще остави го до кладенец, ай. Пяме на мене с всичко, бе. Не е вармай. Добре, там си казал, няма да споря. Къде е кладенец? Да бе, така беше кладенец. Добре, значи правилно. А, не, не си го направил правилно, водата трябва да е по-нависока. Е, това да, ама. Сега ще ти го оправя спокойно. Въпреки, че в реалния живот водата не е. Ще го оправя. Да, в реалния живот не е така, но в Майнкрафте. Готово. Оправени. It's fixed. Откъде е толкова вода намерим? А, от кладенеца? Ема, колко кофе има, за да го оправиш? Една. И... с как... А пушанка си? А, не, делфина като те ускорява. Делфина му те ускорява? Да, по-бързо ходиш, тичаш. А, плуваш. О, what the? О? Та ну е, виждам лойката му е, ну е. А понеже нямаме толкова с пясък, ми имаме много пръст. Аз съм намерен да направя така. Не, не. Ще го сменя с пръст. И защо като... Защото нямам и пясък, но имам и пръст. Но няма, видиш ли този пясък там? Кой пясък там? Е там! Така, и? Да, и? И за какво хубаво? И не го ще го махнеш, ако не. А защо махаш той? Защото... така. Пясък! Ние нямаме никакъв пясък в другата база, но така ми махме 4 стака. Спокойно! А ти за какво ма кажеш, че носа пясък, като има? За всеки случай, защото не ми се копае. Да, какво ма прави, като не се копае, ще кажеш. Мързеля. Оф, оф. Ще го фиксим, бе. Това трябва да дойде от тука. Няма. Как няма? То това е супер тъпо, така ще да виси така на хълма. Не, ще я направим с подпори, бе, човек. Подпори, бе. Подпора. Да подпира се едно къщата. Брат, това... Добре, ти го направи тогава. Ще го направим. Ще го направим. Като хълмите, Ники. Не пипи. Аз въобще не знам просто от кой иска да направи. Подпора не знаеш ли какво? Знам кой е подпора, но не мога да ти го представяте както ми го обясняваш. Не, ще видиш как ще го направим. О, добре, пейзо. Както знаеш. А то има айрон опат, аз съм мъча с камерата. Искаш ли да си там желязно? Да. Ето ти желязно. Ето ти, батко. Приема опата, не ми дай жилия. Няма. О, аз ще умри, бъдчок. Имаш крана? Имам да, аз съм ловец. На рибар. Лов и риболов. Сега ще зловя с тебе, ще имам човешко. Рибар съм на закона, цар и господар съм. Аз оригиналната версия е друга. Не, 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 я казвай. Що, още ли стримваш? Никой не зяпа, ама... Нормално, кой ще зяпа в това време? Ето, кой ще зяпа, мога да. И това да, но не исках да... Ма то умрял, ма! И това, но не исках да го казвам. И сам ще го казвам. Ето само яките хора го гледат. 140 абоната, това са 140 пичове. Всички други са някакви жилкарчета, къде... къде нямат вкус. Какво правиш, бе? Защо купаш от това? Взимам пясъка.
има някакъв. Да, we don't have enough песок. Много пясък има тук. Тук ще има толкова много пясък, бе. Това защо е бич изобщо? Бич парти, бич парти. Имаш ли дърт в теб? Да. Да, ми. Ела в дупката. Дай ми два стака сам. Ела тук, за да ти ги дам. Еми ето ме, бе, пич. Ти си. Behind you, behind. Добре, сега как ще излизо там, на? Две, не, два стака само, защото нямам място. Два съм ти дал! Браво, да си много здрав. Така. Аз повече нямам, не имам още един и половина, ма. Това е лошо. Да. Да. Много мразя ти, като остане пясък или някакъв камък отдолу. И прицакам да, всичко. Да, знам, затова го махам. Ти си направил да ела да спим, ти си направил това. Колко бърко е това? Това е църва. Кое? Ам колко бързо да стъмва? Не, смисъл... Как не бе? Ааа, може и да не, но чо? Да, може и да не, може аз да съм топ, защото в Space Engineers мога настройваш като правиш сервера колко време да продължава един ден. Яко, звучи интересно. Разкажи ми повече. Да, знаеш, че денекът е по-дълъг и нощта е по-дълъг. Е, долу обично. В то там като си в космоса няма супер голямо значение. Не, има, ама не е лео. Не, чак. На батерия така или иначе. Аз нали ти пратих една добра клавиатура, ето може да видиш. Но тя вече сигурно не помоци. Ще си купя някаква по-шанаджийска. Тя у нея беше доста шанаджийска. Като я прилича беше и селя. Не, ще иска да си купя някаква. Много як. Тя беше... И ти кого сега 300 лея ли ще даш? А не, обмисля да си взим. Мога да ти кажа и за 300 лея клавиатура, но ово ли сте, аз съм си добра отдавна. K70 Lux. Ще видя какво ще правим. Да сега върши работа. То бит лук. Сега знаеш ли какво трябва да правим? Екло пясък тука да го махнем. И това дърво също ще го махне, защото някакво супер. Въпреки че изгледа като някакъв остров. Това цялото село е на много бъгнат бам. То тук половината са бич, половината не. Май. We might not have enough dirt to fill that. Ах ти колко надълбоко има пясък. Е, не го взимай целия, смисъл замислям го отдолу. Никто-то някак.
Окей, това е повечето пясък. Тя ти докъде точно искаш да го махаш, ако не трябва. Така е добре. Идеално. Защото тук има още пясък. Къде? Е, да, но там, ама вижте, там повечето е... Стара даже. По-голямата ивица си е... Да, каква дупка има тук? Това не е пещера, ама е дупка. Оф, аз помислих, че от тия новите, викаме. Не, не от новите. Тия новите пещери по толкова ти харесват. Много са яки, брат. Е, това е истина. Много са тъпи. Да. Много не са. Аз ще ти пратя видеото, виж каква съм снимал. Не съм виждал такава. Не си виждал тази, която аз съм снимал. Тая, която ти си намерил, не съм, но съм виждал такава, защото съм играл на снапшота. Ама не. Нали ти кажем, че с един колега след работа ма накрая да играем от тази, защото бях пистов, защото ми се играеш на тази пещера. Ясно ми е, обаче... Моята пещера е моя. Една огромна дупка. I know what it is. Да, мерси, че ма за трупа. Не, оу, фак! Ах, има невъзпитълно съдържание. Help me! Тя е хубаво ли ти е на тебе, а? Отивам за дърт. Ако имам изобщо. Нямаме там, нямаме да си прави труда, трябва. Не говорех за там, говорех за базата. Ще ходиш пак на майната си и за дърт. На майната си, брат, за демнича. Ми те стакат, няма ендър чест, бе. Аз имам, обаче не знам как работи. Да, не знам как работи. Ако ми кажеш, съм по-добре. Два ендер чести. Какво? Два ендер чести. Чули ми? Минутен, ако не са сменили начин, по който работя. Ви за ти умрели песника. Speaking of which. Я слушам някакъв много умрели песник. Чест, малко Christmas Nightcore. Oh, I want to Christmas with you. Майко мила. Окей, аз съм в Доджо Джанер и козата ма чака на входа. Древна китайска поговорка гласи. Пучето е по-добро от канарчето. Нямаше никога игра. Друга древна китайска поговорка гласи. Коня се подковава. Когато... с него ходиш на лош. Абе, сериозно няма някаква лопата тук?